национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте, аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева и сме в пето студио на Българското национално радио, за да представим в съвместната инициатива «Земя на таланти» между Музикаутори и Българското национално радио една песен на Христо Деянов, Доктора. Здравей! Здравей, добре дошъл! Здравей, радвам се да ви видя. Много хубава инициатива е това. Така е. Дано да продължи и да има повече българска музика в радио и телевизионни ефир. Всяка една твоя песен, а и на всички изпълнители има история. Пак ще съм щастлив, е нейното заглавие. Автор на музиката си ти, текстът е на Джина Дундова, аранжиментът е на Димитър Гетов. Точно така, аз работя от известно време в този екип, тази формация. Имам вече няколко направени песни, които смятам, че са доста сполучливи. Между другото, в моята антология, която изкарах миналата година, направих с 50 авторски песни. Пак ще съм щастлив е първата песен. С нея започва антологията. 1980-2020. 40 години. 50 авторски песни. 40 години. 4 десетилетия. Колко са тези 40 години за един творец? Ами цял един живот. Вие, когато са пускали мои песни по радиото, сте ходили под масата, сигурно. Но си ги спомняме много добре. Да. Здравко, даже ти каза, че си бил и наш фен известно време на първия така мъжки дует в българската поп-музика, Христо Деянов и Георги Денков, Докторите. Ние бяхме оприличени на Саймън енд Гарфънкъл, за мен най-великият дует в цялата поп и рок музика в света. Младите въобще не познават тези музиканти, но няма значение. Пак ще съм щастлив, след като е песента, с която се открива тази антология, трябва да е емблематична. Ами парчето е много готино. Казвам го с открито сърце и се надявам и зрителите, и слушателите да го харесат. Текстът е много хубав на Джина Дундова, повтарям. Митко направи много хубав аранжимент, а предполагам, че хармонията и пеенето, което аз съм направил, също са добри. Как се стигна до работата конкретно с тях по тази песен? Ами, това беше в края на 2020 година, след тежките локдауни и така пандемии, седнах след едно хубаво лято, което изкарах 2020-та. Изведнъж ми дойде някаква муза, седнах на пианото и започнах от само себе си да ми идват акордите. Повечето от песните, които аз съм направил в тази антология, нека пак да покажа, има и флашка между другото, защото повечето от съвременните автомобили нямат вече CD-та. Тук са три диска, затова съм направил и флашка. Повечето от песните, които са в тази антология, съм ги композирал с китара. А на последно време обаче, от няколко години, значително засилих така акцента върху композициите си с пиано. И този инструмент направо ми разкри нови хоризонти. Много съм доволен за това, че пианото просто го чувствам вече като едва ли не като основен инструмент. Спомена за Митко Гетов, Димитър Гетов, страхотен и за мен музикант. Български композитор, аранжор. Да. От колко години сте заедно и така си сътрудничате в тези проекти? Познаваме се, имахме план даже 1983-та, да представиш си колко отдавна, да направим една-две песни. Но тогава се разбинахме, след това си имах едно прекъсване, след като се разделихме с Жоро, от около 10 години, когато направих моята медицинска кариера и повече не съм се чувал с Митко. И сега, от известно време, отново, от няколко години, поддържаме контакт и смятам да направим така една добра продукция. Дай Боже! Тези две песни, с които започва диска, и още една-две, което една от песните, които участва сега, която участва сега на тази годишния фестивал на София Пее, също е по негов аранжимент и по текст на Джина Дундова. Лятото с Богом маха ми. Тя беше първата в концерта и мисля, че една добра песен, която дай Боже да се чуе отново, защото си заслужава. Пак ще съм щастлив. Е песен участвала в фестивали, конкурси. Точно така, миналата година. Да се явяваш на конкурси, какво е предизвикателството за един такъв доказан изпълнител като теб?
Ами много е готино, защото това е един ден, една вечер, в която се виждаш с страшно много хора, които цяла година не виждаш. Музиканти, аранжори, поети, музикални редактори, жури, журито, любимото ми жури. Така че страшно год. Дали някой печели или не печели, няма значение. Важното е, че тези песни, които участват вътре, това са песни, избрани от стотици други песни, които са дадени за прослушване. Само по себе си това е награда. Вече да бъдеш в конкурсната програма. Така е. Добре, след тази антология, която разбрахме, че представя цели 50 песни, пише ли се нова антология? И каква ще бъде тя? Много хубав въпрос. Първо, лятото за с Богом маха ми, песента, която тази година участва на конкурса, е след антологията. И второ, в момента подготвям един проект. Няма да го издавам, той ще е виртуален в музикалните мрежи, в социалните мрежи ще го предоставя, който е с фестивалните и конкурсните песни на доктора. Така ще се качва. Казва, това са 14 песни, които са участвали по фестивали, участвали са в конкурси и в музикални класации, където са били дълго време на първо или второ място. Реших да направя един такъв проект. 14 песни. Добре. Най-старата от 1983-та, Кръговрат, емблематичната наша песен на дуета. Другите са в по-ново време, като последните са от 2020 и 2021 година. И така ще се обрамчи хронологията на този процес. Точно така. Фестивални конкурсни песни на доктора. Всичките са избирани, участвали в класации от стотици, от хиляди други песни. Ще се срещнем и по повод новата антология в такъв случай. Дано. Най-скоро време. Абсолютно, благодаря ви. И ние благодарим. На теб, а сега нека да чуем песента «Пак ще съм щастлив». Музиката е на Христо Деянов, текста на Джина Дундова, аранжиментът е на Димитър Гетов. Точно така. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Да ми
простиш. Аз те моля, с теб се чувствам жив. И в твоя плен пак ще съм щастлив. Да ми простиш, аз те моля, с теб се чувствам жив. И в твоя плен пак ще съм щастлив. Пашта съм.